Здравейте, новове, аз съм Камен и не стига Team Fortress сам, което е лошо. Ще се почна като пиро, защото ми кефи. И да, понеже виждаме, че първият клип на Team Fortress доста ви харесва. Извинете, малко съм хлеб. И да, и реших да снимам още един. Отново, разбира се, не знам. Преди малко играх Team Fortress на друг мап с очакванията на следващия рунд. Да знам къде е. Но се смениха малко. Да, аз съм пълен нуб. Имам някой друг предмет. И така. Не знам даже. Изобщо ужас. CSGO очакват по Коледа, защото не по Коледа, декември. Аз имам CSGO, но просто сега има малко осложнения. И поради тази причина чак към декември, като намалят извинете, чак като намалят CSGO ще се купя наново и да, ще играем с доктор Медикей Геймитко и може би Калян. Ако може да го откара. Да, тя не е тежка. Спайси. Тук когато съм сам не е толкова интересно. Но това не е страхотно. Какво? Това е. Ако случайно има някой много, нали, се намери някой много запален по нас и да, е така ти е скопа. Разбира се, няма да откажем. Ще не спестите 5-6 лева. И да, тук спаят ме убийни, разбира се. Картечар. Много боен дух. Много съм. Умри, спая, умри. Спая, ведок. Не знам какво да е. Но предполагам, че това е папанта на нас. Сигурно. Хилът.
Успя да убия човек, yes, yes, умри в една. Ами, много ви благодарим за подкрепата, която ни оказвате. Вижте, имаме цели 2 абоната и 3 харесания на Facebook страницата. Ако, разбира се, някой се нуждае, някой иска помощ за нещо, свързано с някоя игра, която, нали, играем, да, разбира се, може да каже, особено Minecraft. Аз и Нико ще ви помогнем със сигурност. Много съм да се знаете. Какво се случва тук? Да, спай. Спай. Я ще съм спай. Какво? Човек. Не. А не само птичата лично. Няма да спай. Не е да спай. Стига де. Защо? Тъмно е, разбирам, че е тъмно. Ама, чак толкова да бъркам. Чакай как. Абе, къде е тази запетая? Ето тя за запетаята. Енджи. Давай, снимай се. Не. Ти сериозно. Да, ако скучно да предлагам, да разпочитам на напред. Какво? Резачка. Да, приятели, това ще отиде по-малко по-къс днес, но надявам се да ви хареса. Абонирайте се, харесайте се, харесайте какво да стара.